Donna. Prilično vrbi. 80 km na čas. Pravi dosta sirozni boli, ona. Dobre, преместих ми моторите, сега е много по-добре. Добре, не бързаме. Принципа на Виолета е не бързаме за никъде. Страхотно време. Просто невероятно. Има рибари. Поскърцвам малко. Шум трябва да го избегна от този големия борд. Извън бордов мотор. Се намали го няма. Другите са безшумни почти. Доста добре върви. Доста добре. Повече от електромотори. Почти 1000 вата. Може би за много дълъг пробег ще трябва два акумулатора. Но това вече при морски условия. Вървай. Вървай.
Thank you.